Германия търсят работници отвън, а в Великобритания търсят начин да се разделят с нелегалните мигранти. В страната тази седмица беше прият закон, който има за цел да отпуши депортирането на чужденци към Руанда. Също така стана ясно, че Лондон преговаря и с други държави за подобна схема. Кои са новите маршрути за изпращане на нежелани мигранти и кога се очаква да заработят, ще научим сега от кореспондента ни Павлина Трифонова. Здравей, Поли! Здравейте! Армения, Кот д'Ивоар, Коста Рика и Ботсвана са новите държави, с които се преговаря, съобщават английски медии. Те се позовават на изтекли от британското правителство документи. Властите нито потвърждават, нито отричат тази информация, която идва в изключително критичен момент за опитите им да пуснат първи самолети с нелегални имигранти към Руанда. Необходимия за целта законопроект бе приет в ден, в който поредни 5 души загинаха в ледените води на Ла-Манша в опит да стигнат до Обединеното кралство. Разказваме повече сега. Десетки чужденци всяка седмица пристигат нелегално в Обединеното кралство с малки лодки през Ла-Манша. Броят им от началото на годината надхвърли рекордните 5000 души. Имиграцията е проблем не само за нас, това е проблем за целия свят. Решението е всяка страна да каже какво ще прави. Както вече обясних от тази трибуна, невъзможно е да извършваме незабавно връщане на хора към Франция. Това е нещо, което в момента подлежи на обсъждане. Затова имаме решението за Руанда. Занимаваме се с този въпрос повече от 10 години. Спомням си делото Чахал през 90-те години на миналия век, когато съдът реши, че не може да се търси баланс между риска за Великобритания. Ако опасен терорист остане в страната и за самия него, ако бъде депортиран, няма такъв баланс. Въпреки невъзможния баланс, външният министър Дейвид Камерън се опита да убеди депутатите да обявят Руанда за безопасна държава в закон. Това се наложи след като Върховният съд на Обединеното кралство постанови, че африканската страна не е сигурно място за депортиране на чужденци и изпращането им там нарушава международното право и човешки права. Както разбираме, има и друг проблем, който не можем да решим. Правителството не може да накара никого да превозва тези бежанци, тези мигранти. Даже кралските военновъздушни сили отказват, макар да предполагам, че ще го направят, ако им заповядат. Правителството ще трябва да наеме самолети, но не можем да намерим авиокомпания, която да върне мигрантите обратно. Хилядите хора, които чакат, редят се на опашки по летищата. Аз дори знам за една авиокомпания, която в крайна сметка реши, че няма да съсипва марката си, като превозва върнати мигранти към Руанда. Още миналата година Лондон плати 100 милиона паунда на африканската държава, за да приеме част от дошлите нелегално на острова. Никой обаче още не е стигнал до нея заради правни спорове в самата Англия. Знам, че има много хора, които са страшно недоволни от този законопроект, защото той е абсолютно долен. Това отчасти е така, защото правителството на консерваторите всъщност потъпква не само човешките права, не само върховенството на закона, но и самата демокрация. В опит да се справи с проблема, Лондон предлага дори по 3000 паунда на чужденец, ако доброволно замине за Руанда. Води преговори и с редица държави по беженските маршрути, включително с България, да възпират потоците от нелегални имигранти, насочили се към Обединеното кралство в търсене на по-добър живот. За Събуди се, Павлина Трифонова.